Не знам виждате ли ме или аз виждам ли се себе си, но пътувах между звездите, времето и пространството, за да открия това. Кутията с божествената звезда. Елитната треньорска кутия, само за елита. И сега ще я отворим, както повелява Божията воля на свети Арциус. И после отново се мятам измежду времето, пространството и звездите, за да търся още, които да ви показвам. Да започваме. И ето я Божията кутия от новия сет, наречен, не както аз го превеждам, Божията звезда или звездата Божия. Едното от двете. И така, не знам какво видяхте, разбрахте от интрото, защото аз нищо не разбрах, нищо не видях. Не знам какво, що стана. Но ето ни книжката с спойлери, с скъпите карти, които да търсим. От тях друг път. Ето картон с изображение на пакетчетата, който трябва да отлепим. Но ще ги разгледаме след малко тези пакетчета. И време да отворим кутията, както подобава Божията воля. Ето имаме картон. И тук още картон. Направено е като на Арциус нещата. Имаме тази книжка. Никой не обръща внимание на тези. Така, имаме си разделителите с покемонския бог Арциус. Тук имаме енергийни карти, които са колко по-блестящи. Готино. Пликчета, за да си направим тестето по-божествено. А новото нещо, което е V-Star. Не знам какво точно прави това V-Star. Мисля, че просто да замени GX V-атаките за арчетата. Каквото там си бяха до сега. И имаме 8 пакетчета и кутия за съхранение на картите ни. Ето ги всичките 8 пакетчета. Оп. И така. Между другото, играйте ли Pokemon Legends Arceus. Всичко е за Arceus. Отваряме и май просто така дърпаме, за да не видим бяло с зелено да иди. Кво е, що е? И слагаме 4 отпред. И имаме... Това нормално ли е да е така? Или нещо дефект на карта? Та имаме Tropius, Claydol, Свежа вода, Бърми, Старю, Карабласт, Клафери, Черешка, Сиджилиф ни е лъскавата карта, а първата рядка карта от този сет, това е първото пакетче, което отварям на Божествена звезда. Някога, да видим каква е. Холографичен Кирил. Кирил. Сайрос. Кирил. Да. Не започваме много мощно, много божествено, но следващото пакет, че има любимеца на всички, Чаризард. А не може без... Не може покемон сет без карта на Чаризард. Така, трябва и така да дръпнем код картата,
за да не видим дали е само бяло или само зелено, така четирите отпред. Бойна енергия. Все още не съм сигурен това дефектно да е, да така трябва да е, защото... Така трябва да е, аз не забелязвам нещата. Бойна енергия, магма басейн, краудон, утратопка, клафери, черешка, сок, корфиш, голет, брюмния лъсквата карта и рядката карта е клафейбъл. Така, не продължаваме силно. Тук какво има? А да, това е код картата за цялата кутия, който иска да вземи. Който превари, той завари. Ето го и самия бог, Арциус. Да видим той какъв късмет ще ни донесе. Много ще се радвам, ако ми се падне точно неговата карта, просто някоя ви карта Арциус, която е по-голямо изображението и оно яло. Така, огнена енергия. Опа. Рак. Утратопка. Вибрава. Спиритум. Аксио. Който, ако играете Pokemon Go, все още не съм го изупил, но ми го размениха. Да се жив и здрав, мите. Импидимп. Магмар, Риоло. О! Ето това е от новите неща, които така потенциално е възможно да имате две редки карти или тази, която ви е вълскавата да е по е такава. Тези са от японския сет, който не помня как се казваше, но беше с треньори техните покемони. Ето тези имат друга бройка. TG нещо си. И там някаква нумерация. Така че тия са готини. Не може, може да не са кой знае колко по-скъпи, но са по-редки и по-готини, отколкото една обикновена лъскава карта. И ще имаме за втора рядка карта. Фул Арт. Гран Булви. Това може да се нарече до някъде божествено пакетче. Точно от пакетчето, което имаше Арциус на него. Видим това с то памук Уимсикот. Какъв късмет ще ни донесе. Тъй както бях тръгнал да говоря за Pokemon Legends Arceus, това е горе-долу. Аз като не играя много такива игри и принцип предпочитам такива, които не трябва да са мисля много. А мисля, че е надценена. Горе-долу е Dark Souls, обаче с Покемон. И така. Готина е, ама... Ама... Луксрей, холографичен. И... Моят любимец, Гримснарол. Ама така. Няма значение Legends Arceus. Ако успяхте да разберете от интрото на това видео, пътувах между времето и пространството и звездите. Божествените звезди, за да намеря тези карти. И затова толкова дълго време нямаше нови видеа с отваряне на карти. И така, доста неща станаха и с Покемон. Дори ще имаме девето поколение. Не очаквах да е толкова скоро, но минаха 4 години от 8, така че май е нормално. Така че и Legends Arceus и преработките на Диамант и Перла, които бяха... Не. Вече са устарели неща. Така, Лапрос. И Мюто. И Мюто в този сет.
Интересно. Всички чакаме девето поколение. Ето Чаризард, любимица на всички. Код картата. Четири отпред. Водна енергия. Фодзел. Сиджилив. Пачерисо. Корфиш. Магмар. Спиритум. Бърми. Импидимп. Урмадам ни е лъскавата. И Усимисиер Ви. Е обикновено вие, но пак е нещо повече, отколкото просто холографична карта. И останаха последните две пакетчета. Нека да оставим пакетчето с бог за накрая и да отворим това с памукчето. Ето код картата. Четири отпред. И тревичка. Тия крещящите, чинчино, боксови ръкавици, пиплъпс, шрумиш, парлойн, дъскъл, снизъл, луксрей и луксрей, но обикновен. И така, последното пакетче от елитната треньорска кутия. И после отново скачам измежду времето, пространството, звездите на божествата, за да търся нови карти, които да ги отворя за вас и само заради вас. И така. Последната код карта от тук. Четирите отпред. Имаме мрачна енергия. Сиджилев. Пачерисо. Колан, Буизъл, Гибъл, Трапинч, Касформ, Тро, Лъскав Клинклян и последната рядка карта от тази елитна треньорска кутия е холографичен Молтрес. Еми, имаме един от треньорите там, които дано пък те нямат много скрити карти. Не, че ще ги събера всичките, ама айде. Ми, благодаря, че гледахте. Ето вижте отново разделителите на Арциус. И ще ме гледате скоро. И да не чак толкова скоро. Кога тогава? Айде.